Добре дошъл в студиото на втория ни гост за днес, господин Васил Тосев, йога инструктор. Добре дошъл. Драго ми е да ви видя тук и започваме с това. Кажете няколко думи за себе си, представете се на слушателите на Радио Пловдив. Йога инструктор, как, кога, защо? Казвам се Васил Тосев, на 45 години, от град Пловдив. От 16 години се занимавам с йога и до йога ме доведе нуждата. Аз никога през живота си не съм предполагал, че ще правя йога или ще стана инструктор по йога. Никога. Имах си мои занимания, бях управител на оръжеен магазин. Това ми беше хобито, да ходя на лов. Това са две абсолютно противоположни амплоата, да. Хапване, пиване, чевермета и така нататък. Но в един момент на около 30 години бях около 110 кг, сериозно болен, с планирана двойна байпас операция на сърцето и самите лекари казаха, че ми остава около година живот. Сериозно? Година живот? Абсолютно сериозно. И тогава срещнах един учител по йога, Иван Гарабитов, който ме запозна с неговия учител Венцислав Евтимов. Венцислав Евтимов е доайена. Доайена на йога за България. И Венци ми каза, аз имах абсолютно подобни проблеми на твоите. Кръвно високо, диабет, проблеми с сърцето и всичко това нещо го оправих с йога. Аз му казах, Венци, ти си първия, аз ще съм втория. И той каза, хайде да видим как ще стане това нещо. И оттам нататък беше доста работа. Всекидневно. В продължение на години. Продължение на години. Резултата кога се получи? Резултата, положителен резултат... Първия бил е, че си надживял тази една година. Да, надживях едната година. След около 2 години вече бях абсолютно здрав. И това ме подтикна никога да не спра да практикувам физическите упражнения, изчистванията на тялото и дишането. Всекидневно. В продължение на много години. След 5 години започнах сам да преподавам йога. И така вече 11 години преподавам. Съществуват много определения и различни видове йога според това, което съм чел, разбира се, но какво е твоето лично определение и какво лично ти практикуваш? Аз практикувам няколко вида йога. Хата йога, което е физическата йога с упражненията, и крия йога, основно дихателни и ментални техники. Крия йога е първата йога, която е описана от Патанджали преди 2500-600 години. Тогава той в неговата книжка е писал само за крия йога. И той казва, че паузите между мисленето се наричат йога. А тези паузи, когато започнат да се появяват, водят до едно естествено състояние на съществуването на човек. И крия йога, това са доста практики. Като човек започва с една и постепенно надгражда. Това е само дишане. Основно е дишане и има други такива ментални практики. За изчистване на страха, на психическите канали и така нататък. Добре, тези ментални практики какво общо имат с нещо, което в предварителния ни разговор преди седмица ти спомена, че за тебе лично медитацията е абсолютна шарлатания. Абсолютно шарлатания. Много скандално, нали, при положение, че в днешно време е изключително модерно да се говори и да се практикува точно тази медитация от хиляди хора по света. Точно да така. Не кажа са милиони. Хиляди, милиарди може би да са. Но хората трябва да знаят какво е медитация първо. Медитацията се случва тогава, когато има точно тази пауза в мислите. Тоест аза го няма. Аза е единствената и най-главна пречка медитацията да се случи в тялото. Тоест аза не може да медитира. Аза може да отиде на кръчма с приятели, да се напие, може да отиде на концерт, на дискотека, но не може да медитира. То е главната пречка тази медитация да се случи в тялото. И когато ние правим такива практики, повечето от тях, то аз се засилва, тъй като аза ги прави тези неща.
Тоест аз да се затвърждава, вместо да започне да изчезва. И вместо да има един процес на паузи и настъпване на медитация, става точно обратното. Егото се засилва и се образува така нареченото от мен и от много други учители духовно его. А духовното его е много по-твърдо от нормалното его на един нормален човек. Тоест много по-трудно се прекършва. Егото е зло, така ли? Егото е зло до тогава, докато не го осъзнаем. То е една необходимост. Тоест ние без него не можем. Няма да сме ние. Няма да сме ние. Но просто трябва да виждаме как функционират всички съставни части на това его. Древният учен Патанджали е казал, нашия ум или егото е съставен от 5 части. Доказателства, вярвания, избори, инертност и памет. Като от взаимодействието на тези 5 съставни части се образува нашето поведение. И трябва да наблюдаваме всяка наша реакция от взаимодействието на кои съставни части произлиза. Другото, което казва е, че 3 от тези части водят до страдание, а 2 не водят. 3, които водят до страдание, това са вярата, изборите и най-лошото от тях инертността. Да. Въпреки че най-много жертви всъщност е взела вярата. Човек защитава крайно своите вярвания, убива заради тях, но пък най-подлото от всичко е инертността. Това е нашето ежедневие. То ни увлича и ние не осъзнаваме, всъщност ние не сме живи, докато сме увлечени от него. Да, това е много... Дава ни една сигурност. Много интересно, защото вярата от друга гледна точка пък ни дава сили да издържим, да продължаваме напред, когато не е фанатична, разбира се. Абсолютно. Това имам предвид. Вярата е един много полезен инструмент. Както когато се счупим кръка, дават ни една патерица. Вярата е точно като тази патерица. Докато кръка е счупен, тя ни помага. Обаче тая патерица ни не носим докато сме живи. Нали? В момента, в който заздравее кръка, патерицата е изхвърляме. И си продължаваме по пътя. Тоест на нас вярата може да ни помогне. Много. Но като инструмент. Но хората стават фанатици, започват тая вяра, тая патеричка цял живот да си я носят и казват, не, моята патеричка е по-хубава от твоята. Виж, твоята еди, каква си по-обикновена, моята е позлатена. Аз мога повече работи с нея, пък ти не можеш и така. Това е вярата. И на мен всичко ще ми бъде опростено заради моята патеричка. Заради моята патеричка, да. Да, и мога да правя най-различни неща, но ще ми бъде простено. Така е, да. Да. Добре, продължаваме с йога инструктора Васил Тосков след малко. I know I'll never get to love and unless I'm wrapped up in your arms. Gotta take me with you
Любимите ви групи с концертни изпълнения по Радио Пловдив. С мен, Детелина Петрова. Лайф. Събота, 10 вечерта. Радио Пловдив. She said, don't you worry if I disappear. I told her I'm not really looking for another mistake. I called an old friend thinking that the trouble would wait, but then I jumped right in. A week later returned. I reckon she was only looking for a lover to burn, but I gave her my time for 2 or 3 nights. Then I put it on pause until the moment was right. I went away 4 months until our paths crossed again. She told me I was never looking for a friend. Maybe you could swing by my room around 10. Baby, bring the lemon and a bottle of gin. We'll be in between the sheets till the late AM. Baby, if you wanted me, then you should have just said she's singing. Don't win my love. That heart is so cold, all over my own. I don't wanna know that, babe. Don't win my love. I told her she knows. Take aim and reload. I don't wanna know that, babe. Couple weeks I only wanna see her. We drink away the days with a takeaway pizza. Before a text message was the only way to reach her. Now she's staying at my place and loves the way I treat her. Singing out Aretha all over the track like a feature, and never wants to sleep. I guess that I don't want to either. But me and her, we make money the same way. 4 cities, 2 planes the same day. And those shows have never been what it's about, but maybe we'll go together and just figure it out. I'd rather put on a film with you and sit on the couch, but we should get on a plane or we'll be missing it now. Wish I'd have written it down, the way that things played out when she was kissing him, how I was confused about. Now she should figure it out while I'm sat here singing. Don't win my love. That heart is so cold, all over my own. I don't wanna know that, babe. Don't win my love. I told her she knows. Take aim and reload. I don't wanna know that, babe. Hotel door, I don't even know if she knows what for. She was crying on my shoulder. I already told you, trust and respect is what we do this for. I never intended to be next, but you didn't need to take him to bed, that's all. And I never saw him as a threat until you disappeared with him to have sex, of course. It's not like we were both on tour. We were staying at the same hotel floor, and I wasn't looking for a promise or commitment, but it was never just fun, and I thought you were different. This is not the way you realize what you wanted. It's a bit too much, too late, if I'm honest. And all this time, God knows I'm singing. Don't win my love. That heart is so cold, all over my own. I don't wanna know that, babe. Don't win my love. I told her she knows. Take aim and reload. I don't wanna know that, babe. Don't win my love. That heart is so cold, all over my own. I don't wanna know that, babe. Don't win my love. I told her she knows. Take aim and reload. I don't wanna know that, babe. В ефира на Радио Пловдив вие слушате Клуб Неделя. На гости ни е йога инструкторът Васил Тосев. Василий, ти си автор на една много красива и полезна книжка "Поддръжка на човешкото тяло". Мога ли да я нарека нещо като инстантно ръководство за това как да се поддържа наистина човешкото тяло? Концентриран вид. Нещо като Нескафе. Абсолютно да. Това беше и моята цел. При мен идват, минали са хиляди хора и аз на всеки един давам конкретни указания как да си поддържа здравето и психиката. И преди няколко години едно момче, което видя доста голям ефект, ме финансира да направя тая книжка, като едно ръководство за
максимално упростено и кратко за това какво трябва човек да прави, за да е здрав и физически, и психически, без да ползва лекари, аптекари и така нататък. Аз самия съм доказателство за това нещо в продължение на тези 16 години, както и десетки други. Естествено, виждал съм хиляди други, които започват, виждат полезния ефект за един определен период, но си мислят, че вече са си свършили работата и пак се връщат към стария си начин на живот. А човек, когато види нещо полезно за себе си, добре е да го въведе в ежедневието. Така или иначе в природата на ума е да изгражда навици. Да. Добре е вместо тези вредните навици да си направим един списък, кои от тези навици са вредни и да ги заменим с полезни. Така и така ще има навици, поне да ни ползват. Да сме здрави физически и психически. Които знаем, че са втора природа, да. Иначе човек вижда, че медицината напредва все повече и повече, лекарствата са от хубави по-хубави, уредите за диагностика са все по-съвършени, хиляди методи има за лечение и парадокса въпреки всичко това е, че болници се увеличават. Значи, това не е пътя. Хората трябва да го видят, че пътя не е това. Пътя към здравето е един и здравето всеки един човек, ако го вземе в своите ръце, той винаги ще бъде здрав. А ако го даде в ръцете на някой друг, няма как да е здрав, защото другия човек, примерно, няма много полза ти да си здрав. Общо взето в момента се печели от цялата тази работа и то доста. И да, фармацевтичната индустрия са милиарди. Да е по-печеливши от оръжейната. И въобще най-печелившата най-печелившата от всичко, да. Каквото и да стане, те винаги печелят, тъй като хората при всяко нещо отиват в аптеката и си купуват лекарства. Ти си някакво много странно съчетание на как да го нарека, ти си православен йога. Православен йога, да. Да. И, което и подкрепя нашата църква. В светлината на това, което владиката Николай преди 10-15 дни или месец вече, не знам, не помня добре, беше изнесъл цяла лекция и цяла книга, представи за това как йогата е сатанинско дело, нали, път към ада. Точно така, йога е път към мрака беше книгата и наистина нашата църква е права в това отношение. Това е много парадоксално да го чуят. Да, аз съм единствения, може би, йога, който подкрепя църквата в това нещо, тъй като йога е наука, както е физика, химия, математика и така нататък. И тази наука би трябвало да се преподава от учени йоги, докато на Запад йога основно се преподава от свамита, парамахамси, които са хиндуистки свещеници. И както казах веднъж на един такъв йоги, ти как би приел в Индия да дойде един поп, отец и да преподава физика и да каже, сега физиката ще научите много добре, обаче трябва да се кланяте на Исус, трябва да палите свещи, трябва да пеете Отче наш, а за да напреднете още повече в науката физика, ще ви дам духовно име. И с това име вие ще напреднете страшно много в физиката. Примерно, вместо да се казваш Говинда, ще се казваш Георги. А името, това е пак его. Тоест, давайки такива имена, тези хиндуистки свещеници дават его на тези хора. Както казах, одеви йогата е да има пауза в това его. Тоест, увеличавайки егото, се получава един анти-йога ефект, а не е йога. Да. И затова хората трябва да знаят какво е йога и какво не е йога. Не бива да се бърка науката йога с религията хиндуизъм. Ти слагаш началото на нова йогистка православна секта в момента. Ами аз бих се радвал повече свещеници да се занимават с йога, за да са здрави. Да, особено монасите имат нужда от такива неща, от такива практики, да си поддържат телата, живеят в отдалечени манастири. Всеки има нужда, не само монастите. Да. Не, имам предвид конкретно тях. Да. Ако ги знаят тези техники, могат да си поддържат телата и винаги ще бъдат здрави, няма да се налага да ползват. Това влиза в разрез с доктрината за това, че човешкото тяло е грешно, вторично и не трябва да се обръща внимание на него, а на духа. Това е поне на
християнската философия е такава. Библията пише, че Бог е направил човека по своя образ и подобие. Тоест ние сме богове. И всеки един човек трябва да се грижи за телата си. Ти си един стихиен ако ние сме християнин, добре. Ако ние живеем един чист живот, с чисти храни, чиста природа, всичко е окей. Но в момента този живот, за съжаление, е невъзможен, тъй като въздуха е замърсен, водата е замърсена, храната е замърсена и затова се налага ние да преминем към някакви други техники. Да. А йога ги дава тези техники. Йога, на практика, в нейната част хата йогата, това са упражнения... Упражнения, дишания и очистителни техники, които очистителни техники се правят в Индия от хиляди години. Това е изчистване на стомаха, на червата, на носа, на непцето, на езика. В това няма абсолютно нищо лошо. И те предпазват човек и така ние сме здрави. Да. Наистина, още по-интересно е това, че ти освен, че си християнин йога, в смисъл православен йога, освен това ти ми спомена, че си и дървиш. И дървиш, да. От тези, които се въртат. Как ги съчетаваш тия неща? Мебливи дървиш, да. Ами, не знам, това с дървищи просто така се получи. Това е без промяна на вярата или с промяна на вярата? Не. Както казах, в мен вяра няма. Като такава практика, чисто... Като йога, вярата липсва. Да. Виждаме, че може да е ползвана. Ти не си хиндуист, да. Не съм нито хиндуист, нито съм някакъв мюсюлманин. Да. Просто тези вери са най-различни, но опитваш всъщност... се да обединиш полезните практики физически. При въртящите дервиши практиката, въртенето е обратно на часовниковата стрелка. Тъй като мисълта се заражда винаги по часовника, когато се въртим обратно, тази мисъл започва да се разрежда. Сериозно? И настъпва пауза. Тоест, при въртенето се получава същия ефект, както при истинските йога практики, да се получи пауза между мислите. Може религиите да са различни, може практиките да са различни, но целта, ефекта крайния е абсолютно един и същ. Тоест човек да бъде в своето естествено състояние на съществуване. Когато започват да настъпват тези паузи, ние виждаме как се формира нашия ум, откъде произлизат нашите реакции. Тогава спираме да се обиждаме, да се засягаме. Тогава не е нужно и да прощаваме, както днес е ден на прошка. А ако ние не се засягаме, как може да прощаваме? Няма кой да се обиди. А ако няма кой да се обиди, няма и кой да прости, тъй като когато ние даваме прошка, пак затвърждаваме същия този аз, който се е обидил веднъж и казваме, аз ти прощавам, т.е. аз съм нещо по-велико от теб, ти ме обиди, обаче ето аз ти прощавам. Всъщност веднъж ние сме се обидили, когато другият човек не е постъпил според нашите очаквания или според нашите представи, които са формирани от средата, в която живеем в крайна сметка. Тоест няма нищо истинско в тях. Втори път затвърждаваме аза, когато прощаваме на този човек, който не обидил. И е добре тези неща да се видят. Вместо да затвърждаваме този аз, добре е да видим как той работи, за да се преустанови неговата вредна дейност. А ако това нещо го видим, ние никога повече няма да се обиждаме. И нещата в света ще върват доста по-добре тогава, според мен. Васил Тосев с неочакван ракурс, поглед върху прошката. Продължаваме след малко. Yourself inside a lonely prison of your own
desire, or live inside your tower of endless nights. I will burn it down for love. Watch the smoke pour out of my broken heart. Burn it down for love. There's no force on earth can keep us apart. Take my hand, I'll lead the way through the darkest parts of these castle halls. No more masquerade. We'll fight ghosts and demons and we'll breach these walls. I know you're still afraid. I'll guide you through these crumbling spires, trusting me to light our way with these glowing flames that only you inspire. I would burn it down for love. Watch the smoke pour out of my broken heart. Burn it down for love. There's no force on earth can keep us apart. Pure of heart and innocent, I can hear your voice from afar. I've had my share of loneliness. Can you hear me now, where you are? I would burn it down for love. Watch the smoke pour out of my broken heart. Burn it down for love. There's no force on earth can keep us apart. I would burn it down for love. Burn it out for love. I would burn it down for love. I will shoot set fire to a bastion heart. Burn it all for love. There's no force on earth keep our souls apart. I would burn it down for love. Вие слушате Радио Пловдив. Мога да те накарам още да ме обичаш. Мога да ти повтарям нощем, че аз без теб съм нищо. Мога да те наричам с имена на всички богове. Мога и ще направя да свети твоето лице. Времето само ако може да спре, когато те гледам като малко дете. И няма да нося вече само цветя. Отдавна ти дадох цялата си душа. Цялата си душа. Цялата си душа. Цялата си душа. За теб. За теб и никой друг.
да те наричам с имена на всички богове. Мога и ще направя да свети твоето лице. Времето само ако може да спре, когато те гледам като малко дете. И няма да нося вече само цветя. Отдавна ти дадох цялата си душа, цялата си душа, цялата си душа, цялата си душа за теб и никой друг. За теб и никой друг. Цялата си душа, цялата си душа, цялата си душа за теб и никой друг. В ефира на Радио Пловдив вие слушате Клуб Неделя, гостува ни йога инструкторът Васил Тосев. Говорим си непрекъснато и в паузите между песните и включванията. Говорим си за поддръжката на човешкото тяло, за и йогата като такава. Ето, звънят и слушатели. Специално тук се обади една госпожа от селото на вашият гуру. Не гуру, треньор, извинявам се, да, Иван Гарабитов, която помоли нещо да каже господина против коксартроза. Всичко е строго индивидуално, има много неща, но има доста упражнения, които по ефир няма как да ги кажа. Най-добре тази госпожа да й се даде моя номер, да се свържи с мен, да се видим, да я направи една индивидуална програма. Тъй като всеки един човек има различни нужди от отделни неща. Всичко е строго индивидуално. Да, зависи на колко години е един млад човек, не може да го сравниш с един стар. Зависи тази коксартроза, нали, в начална фаза ли е, в по-напреднала ли е, оперативна дейност има ли и така нататък. То се е строго индивидуално. Но в момента наистина борбата за здравето е... Човек трябва да се бори, за да е здрав. Трябва да прави нещо всекидневно. Тъй като всеки ден нещо работи срещу неговото здраве. Всеки ден. И затова той всеки ден трябва нещо да прави за това здраве. Това особено много важи за нас, хората от големия град, където просто средата е отровна. Средата е такава, да, всичко е отровно. На село нещата са по-добре. И хората, които живеят в планината, там е още по-добре. Но в града, затова се казва град, ад. Съдържа тази думичка ад вътре. Положението е страшно. Професиите са 90% обездвижени. Хората се застояват. Доходите са ниски, затова се взимат нискокачествени храни. Тъпчем с тази нискокачествена храна, тя затлачва клетките. Като се затлачат клетките, започват колкото пада вибрацията, тръгват различни болести. Започваме да взимаме лекарства срещу тези болести. Това допълнително затлачва тези клетки. И нещата вместо да се подобрят, аз го познавам по мен си. Започнах с едно лекарство, после станаха 2, после 3, после 4, после цяла шепа. И положението вместо да става по-добре, то става по-зле. Тоест, този път не води до абсолютно никъде. В момента, в който взех нещата в мои ръце, нещата започнаха да се подобряват. Както споменах одеве, човешкият организъм, когато при него всичко се задръсти, както на една лека кола, когато е задръстен горивопровод, маслопровод, няма значение какво гориво и какво масло слагаме на тази кола. Първо трябва да се направи едно изчистване на цялата система и след това вече има значение. Хората е добре да следят какво вкарват вътре в себе си,
когато ядат нещо, да го погледнат първо и да кажат, това нещо след малко ще стане част от мен. Аз наистина искам ли това нещо да стане част от мен? Да спра да ядат толкова много първо, тъй като в момента се яде между 5 и 10 пъти повече, отколкото е необходимо тялото да се поддържа жизнено. Ето, стигнахме до храненето. Всъщност, какво препоръчваш като хранене на... Аз в моята книжка съм... Защото се разбрахме предварително, че не си вегетарианец. Не, ям абсолютно всичко. Да. И в моята книжка за храненето съм отделил една глава, но тя е с ненаправени менюта и диети, а точно обратното, само препоръки за хранене. И диетата, добре е всеки един човек да знае, че диетата е нещо временно и резултата също е временен. Тоест в момента, в който се върнем на нашия си начин на хранене, връщаме си стария вид, старите проблеми, абсолютно всичко старите килограми, абсолютно всичко си се връща. Аз в момента ям абсолютно всичко, но това е, че първото ям по-малко. Добре, какво не ядеш? Дай с това да почнем. Какво това не е по-лесно. Наблягам на предимно български продукти. Сега зимно време свалям килограми доста, тъй като започвам да ям доста по-малко. Ям основно ябълки и ядки, които ги накисвам от единия ден за другия, сурови. Вечерно време хапвам по-малко. Хляба гледам да е по-истински, нали, да не е бял, да не е от тези нарязаните. Вътре в тези хлябове има уникално много химия. Ако може всеки един човек сам да си прави хляба, да си следи брашното откъде го взима, нали, ако си правите сами хляба, не трябва да взимате брашното от магазина, защото то пак същото. Нали, пак се с тези добавки вътре. Най-добре е да си вземете зърно и да си го смелете вие сами. Да се набляга само на тая храна, която е израснала тук на тая земя. В момента хората, които се занимават... Това е за плодовете ли? И за плодовете, да. Въжи. Които се занимават с йога, започват чия бери, годжи бери, киноа, не знам си какви работи, направо полудяват. Вманиачават се, следят постоянно какво ядат, да е вегетарианско, да е веганско и да е така нататък. Значи, ние не съществуваме за това да следим какво ядем. Ние не живеем за да ядем, а ядем за да живеем. Тоест, на нас храна е необходимо много малко и ако само трябва да има един лек контрол на това, което влиза. И точно за това питам, какво не ядеш ти? Повечко салат. Не ям, основно от месата не ям пилешко. Пилешко, тъй като пилетата се гледат по един много лош начин. Също нямам пастърви, които са... Имаш предвид магазинско бройлерно пилешко. Да. Иначе ако от някое село, ако си вземете една пуйка, която баба ви е гледала, няма никакъв проблем. Да. Това е ям месо, но гледам да е някъде израснало на Балкана, на село. Екологично. По-екологично, да. Зависи как е хранено животното. Тъй като едно прасе, което на село е гледано, като ме поканат, нали, роднини на прасе, виждам какъв вкус е. Отивам друго прасе, взето от развъдник, току-що заклано, вкуса му е тотално различен. Защо? Защото е хранено с други работи. Основно с химии. Както един приятел, който имаше кокошки 10 и казва, 10 кокошки, 2-3 яйца. Взимала и ни смески и вика, почна да ги храня с смеските. Има си и петълна. И вика, 10 кокошки, 10 яйца. Вика, притесних се петела и той ще пронесе. Като погледнал смеските, някъде около 26 ета. И хормони. И веднага, вика, ги спрях тези смески. Естествено, веднага падна продуктивността на яйцата, но пък поне са качествени. Тоест, човек трябва много да внимава в днешното време какво слага, тъй като всичко е една химия, а тая химия се натрупва и започва да блокира работа. С две думи, може ли да обобщим така? Там, където има консерванти, подсветители... Добре е да се четат етикетчетата, там онова с малките буквички. Добре е най-добре ние сами да си отглеждаме храната. Това е най-добре. Това е идеалният вариант, но в града е малко трудно. Да. Но пак и дори в града да живеем, пак може да следим това нещо, пак може да ходим по селата, пак може да си поръчаме храна от ферми, има такива частни ферми. Това не е проблем.
Но това трябва да има някакъв малък контрол. Не да се вманиачаваме сега, постоянно да следим, сега това да го хапнали, това си е пак болестно състояние. Постоянно да следиш какво ще хапнеш и някой път можеш да хапнеш и от другото, не е проблем. А ако веднъж отишъл си на сватба, с роднини, поканата, сложат ти храна, ми изяш тази храна, няма проблем. Да, за да не те гледат като живо обвинение. Да, после говорихме за очистителни упражнения. Като си направиш очистителните упражнения, това, което е влезло вредно, то ще си отиде. Отведнъж не е чак толкова страшно. Човек не трябва да става маняк и хората да го гледат и да го сочат, викате, виж го сега, това ни прави, това ни прави. Вече започваш да изглеждаш малко психически неуравновесен. Да, маняк. Маняк, да. Те явно хората най-много от това ги е страх да не се вманиачат. Поне с това се оправдавате, по-правилно да го кажем. Че не правят едно или друго здравословно нещо. Сега какво ще кажат другите, или сега той е на диета пак. То не е да го канеш и така човек почва да си ограничава социалните контакти. Наистина човек, той е продукт на една социална среда, но както и аз бях, когато се смениш начина на живота, не ще се смениш социалната среда. Не е чак толкова страшно. Имаш едни приятели, после идват други приятели. Приятели все ще има. И гледаш такива, които са сходни на твоите интереси. Сега, примерно, ако не пушиш, избягваш тези компании, където пушат. Ако не пиеш, избягваш тези компании, които пият, нали, да не те дразнат. Ще си намериш някаква друга компания, така или иначе компания има много. Хората си умират, нали, да се разделят на някакви принципи и има такива групи за веганство, вегетарианство. Аз на една такава група бях писал, добре, че има групи само по това, което влиза, а не това, по което излиза. Викам, аз трябва да правя някаква такава. Една група на те, където излиза рядко, на други, където излиза по-твърдо. Така, хората си умират такива неща, нали, да се разделят от другия. Трябва да се види, че ние сме, всички хора на тая планета са един животински вид. Абсолютно един. И не трябва да има, това е виждането на йога, не трябва да има никакво разделение. Всички хора сме абсолютно еднакви. Няма никаква разлика. Абсолютно никаква. Така или иначе във всеки... Все пак някои са по-способни, други... Да. Не, искам да кажа, че във всеки един от нас ги има тези 5 съставни части на нашия ум. И във всеки един от нас тези 5 съставни части работят по абсолютно един и същи начин. Наистина, да съдържанието на съзнанието е различно, в зависимост от средата. Предполагам, че би могло да се преформулира това нещо, без да отнемам смисъл на това, което казваш, като това, че всички сме направени от едно и също. Абсолютно. Да. Едни и същи тъкани, една и съща кръв и така. Абсолютно. Материалът ни е еднакъв. Хората са универсални. Иначе има някакви индивидуалности, но това пак, нали, казвам, то зависи. Хората, които са родени тук в България, са обусловени по един начин. Хората, които са родени, примерно, в Китай, са обусловени по друг начин. И като ги видиш у нея, казваш, как можете това да правят? Те пък се чуват на нас същата работа. Но ако ти виждаш как работят тези съставни части на ума, въобще няма да се чудиш. Просто като отидеш там, приемаш тяхното. Това е йогата. Приема абсолютно всичко. Има една такава поговорка, че в чужд манастир със собствен устав не се ходи. Да. Да. Ти ми спомена, че и в Атон си ходил няколко пъти. Ходил съм, да. И това как приеха монасите, как приеха твоята йогистка същност? Аз говорих с монаси за йога и как приеха абсолютно нормално. След като обясниш какво е йога, хората го приемат абсолютно нормално. Това си е една наука. Това нещо не може да се отрече, както казах одеве. То си има формули, те формули си действат както при всяка една друга наука. Но и им казах и на тях това нещо, че трябва да се разграничи религия от наука. Просто тези хора смесват религия с наука и се получава един мишмаш. И когато идват на Запад тези свамита парамаханси, западният човек до някъде той се оттекчил от неговата собствена религия и иска нещо ново. По принцип ума винаги иска нещо ново. Оттам се раждат и различните видови йога.
И йога няма различни видове. Йога си е само една, която е оформена от Патанджали преди няколко хиляди години. Обаче ума никога не се задоволява само с едно. Той иска постоянно нещо Да, ново, аз ново, даже ново. скоро се смях, просто ми се видя Акро йога, абсурдно. като паяци висят. Което това няма нищо общо. с Видях йогата. Power йога и Power йога. Power означава мощност и това ми прозвуча точно Обратното като примерно агресивен балет или нещо, не знам, нещо от този род. Да, Изключително абсурдно. хората на Запад печелят по този начин. Постоянно вадят нови и нови видови йога. Има една определена маса, контингент, който е насочен към това нещо. Като излезе нова йога, той веднага е там. Най-вече за да е модерен. Много е хубаво да си модерен и да се занимаваш с най-новия вид йога, който е на пазара. Да имаш най-новата кола, най-новия телефон и най-новата йога. Това си е модерно. Значи, Така че такива традиционалисти като нас рядко някой се ориентира, но пък хора, които ценят истинското, наистина го оценяват и остават на заниманията. А такива, които ума им е ориентиран по-скоро към външната показност и бързите резултати. Бързи резултати в йогата всеки трябва да знае, че няма. Когато мен ме пита това кога ще стане, аз му казвам след 3, 5, 10, 15, може и 20 години, зависи колко си упорит. При мен, ако се е получило за 5 години, при дворазови тренировки, при теб при едноразови 2 пъти седмично може да стане след 30 години. Трябва да се получи едно натрупване на енергия от това правене, за да се получи тая трансформация. Обаче ти докато не натрупаш достатъчно енергия, за да се получи тази трансформация, няма как да се получат нещата. А това се иска практика и пак практика. И в книжката мотото е, че всеки може да промени себе си, стига да има достатъчно дисциплина, постоянство и търпение. Дисциплината е това, което е описано вътре в самата книжка. Постоянството е да се прави всеки ден, а търпение означава правене без очакване. Тоест, когато ги правиш тези неща, не бива да очакваш нищо, какъвто и да е резултат. И тогава обаче, когато дойде резултатът, ти си радостен. А ако имаш очакване за някакъв резултат, ти винаги ще се разочароваш, понеже той ума винаги очаква резултата да дойде бързо. Да преувеличава, да. Едва ли не, започваш днеска, след един месец трябва да си готов. Повечето хора, които идват при мен, това очакват. Нали, като видят как ги правя упражненията, казват, ето това изглежда отстрани лесно. Ма хищ не виждат, нали, тези години практика за това нещо. А без тази практика това нещо няма как да се получи. Да. Всеки един може да го направи това нещо. Абсолютно всеки един човек. Стига да е достатъчно постоянен и търпелив, да не очаква резултат от цялото това правене. Понеже времето ни напредна, аз искам първо да ти благодаря за това гостуване и второ да те помоля да отправиш някакво заключение и послание към слушателите на Радио Пловдив на базата на всичко това, което си говорихме до сега. Добре, значи моето послание е следното. А ако искате да промените себе си, започнете от днес. Точно сега, от днес, от тая минута, в този дъжд, това е идеално време за започване на нещо. Тъй като утре вече е късно. Утре не съществува. Както казах, аз не съм видял един човек, който да е направил нещо утре. Утре го няма. Няма го следващия понеделник, няма го следващия месец, няма и следващата нова година. Обаче имате днес. Защо никой не яде утре? Всеки сяда и си хапва днес. Ако искате нещо да промените, направете го точно сега. Понеже сега е момента. Вие разполагате само с този момент. Утре вече е късно. Утре инертността на този ум ви е грабнала и всичко се заминава. Благодаря много. Васил Тосев, йога инструктор, гостува в клуб Неделя. През изминалите 2 часа в ефира на Радио Пловдив вие слушахте клуб Неделя. Пред микрофона бе Жоро Пеев, а музиката подбра музикалният редактор Августина Петкова. Благодаря ви, че бяхте с нас. Желаем ви хубава неделя. Останете с програмата на Радио Пловдив.
мечтая. Раница, колело, дъхна се, но раница и колело. Тръгвам пак, come on, си бях със свят, най-зелен, където беше май. Всеки ден там изоставихме смеха, там потъна радостта, където чакаме пак колело, един далечен бряг. И с едно бях изгубил пътя, но намерих брак, пак имам пред себе си. Дом, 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 па-па-ба-рап, дом, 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 па-па-ба-ра-ба-рам. Дървена веранда, проветрена стая. Ти ми се усмихваш, докато приготвям чая. Неоправено легло, дъхна се, но неоправено легло. Тръгвам пак, come on, зи. Някъде чудеса случват се, нали? Знам място по-добро, Кажи къде е то, знам място по-добро, кажи къде е то, знам място по-добро, кажи къде е то, знам място по-добро. кажи къде е то. Бряг със цвят, най-зелен, където беше май. Всеки ден там изоставихме смеха, там потъна радостта, където чакаме пак колело, един далечен бряг. И с едно бях изгубил пътя, но намерих брак, пак имам пред себе си. Дом, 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 па-па-ба-рап, дом, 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 па-па-ба-рап-пам. Студио 1. Номер 1. Студио 1. Музикални записи по многоканална и двуканална технология, смесване, мастериране и цифров монтаж. Студио 1. Пресконференции и презентации с озвучаване и запис по желание. Радио Пловдив, Студио 1. Високо качество на разумни цени. Студио 1. Номер 1. Слушайте всеки ден Радио Пловдив в MP3 формат. Радио Пловдив. We'll do it all, everything on our own. We don't need anything or anyone. If I lay here, if I just lay here, would you lie with me and just forget the world? I don't quite know
said too much. They're not enough. If I lay here, if I just lay here, would you lie with me and just forget the world? Forget what we're told before we get too old. Show me a garden that's bursting into life. Let's waste time chasing cars around our heads. I need your grace to remind me to find my own. If I lay here, if I just Вие сте за вашите сигнали, коментари и въпроси. Звънете на телефон 60 58 58. Пишете на електронната ни поща вие сте @radioplовдив.bg и на страницата на Радио Пловдив във Фейсбук. И сте вие. В 5 следобед преглед на основните новини.